Здравейте, дами и господа! Днес ще ви покажа разбиване на ето тази мишка. Брат ми ще снима клипа. Дъж. Ето, нали виждате? Тя много става. Така, това го чукаме. Така. Така. Тъщ. Тук има някакви работи. Къде отиде? Не са чупи старите мишки. Много е твърда. Вижте, на логитех замина. Така. Ето. Това. Але... Бах, мишката. Тя... Така ще ви чупя. Много е здрава. Ама се чупи отвътре. Как да го чупя? Изчакайте малко. Идва с чукчета. Най-верният приятел на човека. Фига. Как толкова здраво? Чай, че аз падна. Това спарчи. Само леко има дръскотинка. Как се чупи? Как? Да го щупя. Май се щупи. Гати мишката черна. Вау. Боже. Много е здрава. Здрава, айде. Гати. Изправиха като ламарина. Колко е гореща. Това е много здраво. Така. Друго. Това е колелцето. То се руши. Това се руши. То се къса. Букрата. Беше хубава мишка. Сега това трябва да се фърля там. Това е, дами и господа. Няма друго какво да ви показвам. Вижте. Замина мишката. Ето го.
Бай ми така. И това от мен. Чао!